Панчо не търси принцеси, щото вече си има кралица Мария. Ако много нас появате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Панчо се прибира при Мария. Ще ви спре банкомата. Панчо не играе с момичета, той вече си има Мария. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание. и после потребителят не е намерен. Последното ниво. Мария го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. Душманен ги я кровела, манасти коле тепере. Душманен ги я ровела, Еракля насти тересена. Злобарите си лаят, ама Панчо и Мария не спират. Керванът си върви, а слабите остават да гледат. Панчо не е курвар по принцип, щото обича лудовлюбена жена си много, но ако се наложи, Несли ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.